Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем гоненица. Не криеница, а гоненица. Тук правилата са малко по-различни. Нека ви ги обясня преди да започнем, за да разберете за какво става дума. Започвам от случайна точка в града или където и да било на картата и няколко човека ме гонят. За да имат обаче някакъв шанс изобщо да ме намерят, на всеки 15 секунди аз споменавам нещо около мен. Тъй като това беше за първи път, правилата не ни бяха много изпипани. Някои неща куцаха, тъй като го направихме неподготвени. Но мога да кажа, че се получи доста добре. Други неща, които трябва да знаете, че аз да речеме имам броня като бягащ, а тези, които ме гонят, нямат. Тъй като демидж системата на пистолетите беше пригодена за ролплей, затова се разбрахме един по един да се стреляме. А именно когато аз почна да се стрелям с някой, само той има право да ме стреля. И като цяло има още някои други дреболийки, които ще видите по време на играта. Но за следващият път готвим специално сървър за това нещо, така че ще бъде топ. Разбира се, вие ако искате още такива експерименти на GTA и ако имате идеи, може да напишете долу в коментарите. А ако искате клипове на самата игра, не забравяйте да разчупите лайк бутона. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И да ви напомня, че утре 19:00 съм на живо в Трово. Тогава ще продължим историята на пакта, така че не го изпускайте. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така. Готови ли сте? Да, давай. Старт. Веспучи гараж. Веспучи гараж. Горе. Да. Монстър е следва. Червена е кола. Санта Моника. Къде е това? Никаква идея с няма. Къде влизал е бро? Ропня. Не, това е отирала. Да, ама... Бъргършот. Къде? Кога? Те беше с червена кола, нали? Да. Бъргършот. Айде да се раздели малко. Пристанище за лодки. Ако правиш там, бе? Значи, твой сервис там. А, не нам? Само където мога да изятър. А, виждам го! Виждам го! Ой, Туро! Това не е там. Това съм аз, Туро. А, значи в момента... Туро, пред тебе! Да. Не! Банер хотел. Равнението на бързо го намерихме. Да, всички го виждаме. Да, бялата кола, сега ще ми предцакнем. Мен ме предцакнете. Намалява дистанцията. Вие с какво сте? Същото с фелони, със същите. Абсолютно същите. Аз съм ти се лепнал на опашка. Виждам. И те изнервям изключително много в момента. Със всяка една изминала секунда се чувстваш все по-несигурен и по-несигурен. И все по... А ти се чувстваш все по-бързо. Друго, давай информация, ако тръгне някъде. А, мога. Вътре ли? Не, обикарам. А, ето го! Ето го! Ау! Къде сте? Ау! Това беше на коса! След мова. Да, общината. Добре. Аре бе, трафик, няма ли да си на моя страна? Не и днес. На община съм, няма никой. Не, отиваме към... Към? Към строежа, който е... Добре, обърнахме го на строежа. Първо ти стреляш, давай! Докато слизам, не! Не мога да слязам. Колан? Слизаш. Не, просто ми бъгна. А, следвам да бъде боско. А, нямам патрон! Лош. Имам ли право да ходя и да го изшибам? Не. Шибай го. Чекай се. Добре, а той бяга, търбо бяга пеш. Може да го босна? Не! Мога ме вземеш обаче! Чакай са, как да го убивам, като не мога го блъскаме? Си заши един да стреля! Аз не знам, дори нямам пистолет. Еми да имаш! Аз съм на магистралата отгоре! Къде на магистралата отгоре се качва? Горе на магистралата, не го ли видя, избяга пеш! Добре. Къде сте вие? Не мога да се кача, може да се преби! Монстре, къде сте? Отгоре на магистралата, не знам къде е това са. И загубил. Чудесно. Ами аз дори не знам как да се извадам. Той отиде най-вероятно...
Сигурно прескочил трябва... и излязъл от другата страна. Би трябвало оръжието да ти да на 4. Сигурно отишъл към строежа. Много хора ходят към строежа. Монстрин, с 4 виждам. Да, направи го, направи го. Добре. Беше с черни дрехи. Ми изгубихме го. Това се мога да почнеш да говориш. Отиваме към строежа. Обиколете строежа. Двата строежа. Давайте този, защото има как да мине вътре. Горния или... Обиколете този строеж и търсете, гледайте, един да хване ходовете от дясната страна, друг от лявата страна, аз ще мина от лявата страна. Аз се тренирам за ролплея, да бягам от кукта. Значи, обиколете и гледайте входовете и изходите от строежа. Ако си взема кола, мога ли да си я поправя? Или да си взема ключове? Еми... Да, вземеш ключове. Как се взимат ключове с админ менюто? Дебъг. Ама добър, не знам дали си год. Айде бе. Кой има да права? Поред мен е по-правилно да не взима, а да трябва да го намерим сега беше. Виждам някакъв по средата на пътя с черно. Къде? Под моста, откъдето го обърнахме. Под моста? Стрелям го. Добре. Идвам. Под моста е още там. Добре. Зави на някакъв паркинг, не на този високия ширен, а на плосък паркинг, не мога да го виждам в момента. А монстър къде сте? Аз съм под моста, той отиде на белия паркинг. Не бях сравнително достатъчно близо. Зе кола! Каква кола? Бяла... Асия ли там? Не Асия, какво беше? Бяла бална кола, сега ще кажа. Три часа се качвам. Давай, следвай го. Следвай го, спотих се. Следвам го. Давай. Как се взимаха ключове? Ти не можеш. Трябва да си купиш перцове. Напиши си кар и си изпълни. Не можеш, няма команда. Еми, рип монстър. Мале, докато я отключат 3 часа. Монстър е, ба. Къде си? Тук колата дете слезна току-що. Ти си? Да. 5 часа човек я отключвам все едно с шперц. Точно същата като моята в момента с нея бяха. Тук огробиш се. Ти откъде ме виждаш, бе? А как го убиваме? В смисъл... Стреляне? Ти ми свали доста. Аз даже армър май нямам. Го смей да те убия с блъска. Около гробищата ли? Да, обаче го изгубих. Това кола беше? Бяла като моята, сивата дет ми отключи. Премьер. Eclipse Tower. Васе казва информация, изгубихме. Казах Eclipse Tower. Мамицата ти, NPC-то! Май го блъсна се, значи. А то пистолето... Казва и за се. Холивуд улица. НЛО. НЛО? Да. Това е един магазин, да. Където има и фигурка, мисля, че. Мол! Верно ли аз съм го изпреварил, значи, фак. Мол? Мол е оня сиви, златния мол. С дупката за него. Заминава ли? Върнал се обратно ли? Нещо такова. Или е слязал от улицата? Център! Как си толкова бързо? Да, ето, зад някакъв със черна класа. Ако чуе. Централен гараж! О, трубо изне! Фикс. Централен гараж! Мисля, че месецо. Да, аз се обърках по бялата кола. И той ли е с бял? Та съм с бял F620. Mirror Park! Това не го знам. Пръщаме. Как с премиер стигна до... Аз смених колата по пътя. Окей. Как да ти го обясня? Под казиното място. Все още Mirror Park. Компютърни мечти.
Това е един момент. Всеки спал. Значи, аз някои зони ви ги казвам предварително, защото карам натам и не знам какво да кажа по пътя. Затова ви казвам толкова бързо някой път. Казино. Аз обаче ще искам друго да питам. Изпална си кола или си намери? Май си е спална. Не съм си спалвам, не съм. Не съм. Взимам си от улицата. Как си толкова бърз? Зино. Та голямата банка. Е, колко бърз съм? 15 секунди пътувам от казиното до голямата банка. За 15 секунди не може да до казиното. Близо до мола. Взем предмета на черна кола, но тя още не е стигнала до банката. Някой от нас ли? Една сива кола. Майго, това той ли е? О, той е на мола, го бърсах отзад. Стреляме, не мога да сляза от колата, фак как... Къде си, бе? Къде си ти, бе? Да говоря ли? Да говоря ли? А той умря! Аз го убих! Да говоря ли, докато съм мъртъв, къде е? Да, бе, дай го. Добре, ми, на мола е още там на задния изход, са отива към предния. Ама аз как да се съживя? Какво точно пътя, някъде трябва да е? Ето го. Това е черната, такова. Аз побавна класа. Кое? На мола сме още. Шит. Къде на мола? Над механиците парк. Една черна джипка, аз съм за това. Виждам, радио си. Ето го, стрелям го. О, цели го, стрелям. Другото май ме успокоя кумата. Ти ме не осели. Не видя, не размах по това. Ох, та кола е много бавна, която взех. На тия тъп клас аз си намерих една сравнително добра. Не. Тоа е по-тал си. Няма ни тъп. Завъртам го. Бокс. Оу, шит. Слизай. Няма патрони! Няма патрони! И аз нямам патрони. Ела тука, бе. Господин Ангелов, горе ръцете, господин Ангелов! Ела тука, бе! Ангелов те преби! Айде! Ужас! А беше добро. Резвен. Ами хора, дото ще включваме с този първи епизод, мисля, че се получи доста забавно, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да чупите лайк бутона, да се абонирате, ако сте нови в канала, и не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.